тази книга, най-великите кинозвезди на 20 век, ще прочетете за редица любими актьори. Марлон Брандо, Чарли Чаплин, Жан Маре, Кърк Дъглас и още много други. Колко е бил първият хонорар на Чарли Чаплин с компанията Mutual? Как Хъмфри Богърт е станал приятел с Франк Синатра, като му е направил комплимент? Какъв е бил животът на Трейси Спенсър и какви професии са работили най-известните актьори на 20 век? Какво е било от детството на Марлон Брандо и как е стигнал до признанието? Най-добър актьор. Освен красиви и обаятелни, мъжете в тази книга са запомнени с таланта и старанието им в професията актьор. Най-великите кинозвезди на 20 век от Анна Покровская е посветена на незабравими актьори, които са оставили следа в историята на киното и завинаги ще бъдат обичани.